Здравейте, приятели! Добре сте дошли на канала Вкусно Вали. Днес предлагам много-много вкусна, изкушаваща рецепта. Това са палачинки, пълнени с месо. Погледнете как изглеждат. Отвънка златисти, хрупкави, отвънка много нежни, пълни с ароматен пълнеж от месо с подправки. Просто са неустоими и за тази рецепта трябват ни естествено палачинки. Палачинките за количеството пълнеж, за който разказвам, ще трябва да бъдат около 25 бройки. Рецептата за тези вкусни палачинки вече има в моя канал и аз само ще оставя за вас долу в описанието към видеото линкче за рецепта на самите палачинки. А сега ще си заемем с пълнежа. За пълнежа трябва да сварим месо, половин килограм месо. Аз сварявам днес телешко месо, може да се използва и свинско, и пилешко, каквото ви харесвате, използвайте такова. Днес ще работим с сварено телешко месо. Сваряваме месото, бульончето запазваме, защото ще ни трябва по-нататък и самия бульон, който останал от сваряването на месото. Сега ще ми трябват и две средни глави лук, които вече съм измила, изчистила, подготвила, и ще ми трябват по няколко стръка магданоз и копър. И също ще използвам сушени билки, микс от копър, магданоз, кориандър, босилик, каквото харесвате вие. И ще използвам сол и черен пипер на вкус. Свареното месо трябва да нарежем на малки парченца и ще минем през едрата решетка на месомилачката. Трябва да смелим цялото сварено месо. Ето, погледнете, вече го мелим. Получава си ето такова смляно сварено месо и минаваме към следващия етап. Трябва това месо да запържим и да вкусим. Нарязала съм ситно двете глави лук, нарязала съм също и зелените подправки. Ето, пълния комплект подправки ви показвам. Прясна зеленина, сушени зелени подправки, лук, черен пипер и сол. И сега в един голям дълбок тиган наливам малко олио, слагам едно парченце крави масло, около 15-20 грама, и като загрее мазнината, изсипвам вътре нарязаният лук и започвам да запържвам лучица. Ето, погледнете как къкри лучицата в тигана, и в момента, който придобие лукът златист цвят, изсипвам смляното месо към лука и продължавам да запържвам малко всичко на тигана. И след това овкусявам с сол, добавям също и черния пипер, и в този момент добавим половин чаяна чаша от запазения бульон от вареното месо. По-нататък слагаме сушените зелени билки, пресните зелени билки, разбъркваме добре и сваляме от огъня. И сега готови са ни палачинките, готов ни е пълнежът. Остана да напълним тези палачинки с чудесния пълнеж от месото. И показвам по какъв начин си завиват палачинките с месцето вътре. Ето така слагаме, завиваме палачинките и ги трупаме всичките, както ви казах. Палачинките така завити с месцето общо стават 25 бройки, плюс-минус 1-2 от това количество месо. Сега слагаме в един тиган отново крави масло 40-50 грама. Слагаме завитите палачинки в загрятото крави маселце и трябва от двете страни да запържим така палачинките до красив златист цвят. Или може да направите друго, да сложите всичките в една тавичка палачинки, да залеете с малко разтопено крави масло. И ако желаете, може да сложите и на 2-3 ката, ако са ви повече палачинките, пак отново да заливате с крави масълце и така да ги запечете във фурна. Но аз този път съм ги изпържила на тиган и след като ги изпържим от двете страни, получават красив златист загар и са вече готови за консумация. Тези палачинки са много вкусни, ако ги сервирате с заквасена сметана, но може да използвате и други сосове по ваш вкус.
Това е, приятели, рецептата ми за днес. Погледнете тази красота. Надявам се, че вече сте готови да направите същото вкъщи. И за тази цел, аз както винаги ще оставя за вас всичките съставки и точните количества на всичките продукти за тази рецепта. А вас, приятели, аз както винаги ви каня отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате нови интересни рецепти. Гледайте и другите ми видеа, има много на канала Вкусно Вали. Оставяйте вашите лайкове, задавайте въпросите си, оставяйте и коментари. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас.